Здравейте, приятели! Добре дошли отново в моя канал. Аз съм Хари. За тези, които не ме познават, трябва да се запознаем. Първо, искам да се извиня, че почти никакви клипове не снимах. Затова мисля да се реванширам и да се опитам, колкото мога, поне през уикендите, да правя по-качествени клипове, по-готини, по-забавни и се надявам да ви харесат. Ти после взе за голямата звезда с 42 абоната. И какво толкова ще постигнеш? Ти да не се обажи там. Аз знам какво ще постигна и знам какво заедно ще постигнем. Ага. Добре. Не му обръщай внимание на уния там, нещо му хлопа дъската. Искам да кажа, че този път мисля по-сериозно да се завърна в YouTube. Да снимам по-интересни клипове. Да, аз като един начален съдържател на видеоклипове в тази мрежа, сигурно ще ми е трудно да събера за съдържание, да събера хора. Но аз вярвам в успеха, вярвам в процеса. Просто вярвам. Да, ще ми е трудно, ще се старая колкото мога. Ще бъда отговорен към това, което правя. Защо не снимах клипове по-често? Първият отговор. Защото не знаех какво да измисля. Наистина, много исках да снимам някакви клипове, много ми се снимаше, но не усещах какво да снимам наистина. Винаги, когато тръгвам с идеята да снимам някой клип, просто няма да се гледа. Знам, че няма да се гледа. Например, миналата година, или пак по-скоро тази година, когато ми приключиха изпитите, втория семестър изпитите, опитах се да снимам класация топ 10 студенти преди изпита. И от тогава разбрах, че аз класации не мога да снимам и затова и не снимам. Смятам, че мога да постигна нещо, с което да допринеса на хората, да бъда полезен и да си помагаме взаимно. Каква е моята цел? Моята цел е да мога да помагам на хората, на вас, да си помагаме взаимно, да снимам качествено съдържание за вас, както и за себе си, но най-вече заедно да се радваме. Тази цел ще ми трябва вашата помощ. Много ще съм ви благодарен, ако ми споделите долу в коментарите какви клипове искате да виждате от мене. Дори като начинаещ в YouTube, сега започващ, много ще се радвам, ако ми кажете вашето мнение, какво аз да снимам в YouTube. И аз ще се опитвам да измисля мои идеи. От време на време ще снимам и влогове, когато мога, когато намирам интересни събития, където да снимам. Ви благодарен много. Другата причина защо не съм снимал толкова клипове, че то май няма друга причина, то това е. Просто това е, аз можех да снимам много клипове до сега. Ами хора, надявам се, че ме разбрахте и се надявам да ме подкрепите в идеята ми, да си помагаме заедно и да се подкрепяме. За накрая искам да кажа, ако искате може да ме последвате в социалните мрежи. Там ще видите се развива един мой малък бизнес. Имам едни страници в TikTok, в Instagram и Facebook. Казва се Cure Souls 2025. В Facebook се казва
стихотворенията на един тинейджър, но и там в скоро време ще сменя името. Този бизнес ми е, например, ако вие имате нещо ви е гадно на душата, искате да си споделите мъката, може да споделите историята си и аз ще я превърна в поезия или ще ви дам съвет. Тук искам само да уточня, че аз не съм психолог и не мога да ви помогна като психолог. Ако смятате, че аз не съм достатъчно квалифициран да ви помогна, тогава може да се обърнете към психолог. Аз ще ви помогна доколкото мога. Когато го направя аз това нещо, вие преценявате колко ще ми платите за това как аз съм ви помогнал. Дали ще ми дадете 5 лева, дали ще ми дадете 10 лева или 1 левче, няма значение. Вие преценявате как ще ми платите. Това е една моя малка бизнес идея, която вярвам в нея и смятам, че някой ден ще се осъществи. Ако искате, може да ме подкрепите в социалните мрежи, като ме последвате. И това е за сега. Почнах втора година студентство. Ще видим как ще се развият нещата. И пишете ми какви клипове искате да снимам. И дано да си помагаме заедно за напред. Благодаря ви, че бяхте с мене. Аз бях Хари. Много любов и енергия ви пращам.